Здравейте, казвам се Ренета Башева и днес аз взимам микрофонът на iGer. Вече от 8 месеца работя в iGer и онзи ден се зачудих, ако не бях в отдел логистика, в кой от другите отдели на iGer бих работила. Днес ще попитаме някои от колегите, те в кой друг отдел на iGer се виждат да работят. Логистика. Това е правилният отговор. Може би пак инженеринг, само че при технолозите или при чертожниците. Много трудно се бяга от отдел инженеринг. Да. Добре, без инженеринг, нещо съвсем различно. Без инженеринг. HR-ите. Ще да се остана в резис, сигурно. Може би при автоматизацията. Човешки ресурс. Отдел логистика. Заради колектива, заради колегите и заради разнообразната работа. Така интересно. Мерси. Производството на резервни части. Монтажа. Защо? Защото са пичове всичките. Имаме един предател. Отдел контрол на качеството. Монтажа. Дизайнерския. Логистика, защото е сходно с моята работа. Това е правилният отговор. Благодаря. Аз лично бих работила в отдел качество. Първо, защото ми харесват белите тениски. И второ, друго е да си от другата страна, да намираш проблемите, не да ги решаваш.